Без с кого съм? Добър вечер, добър вечер! Добър вечер, Митко! Чакам ви на бензиностанцията под Келзинбор. Къде е това Келзин? А6 ли са води там, или малко? Е20. Става надолу. Да, да, над Малмо. Да, да, над Малмо и отгоре съм на бензиностанцията. Добре. А, това да си е на девали. Ай. Трябваме? Да. И как да, бе? А, не, Тони, тръгваме. Те нали? Ами да. Ако те стиска. Ти ме изпреварва. Кой ще води отпре? Ти. А, не. Мен ми е по-интересно отзаде. Я ще мина. Ей, кто? 24 кума кара. По-ми е интересно от заре. Уде ти през Малмил, Телебок ще минаваш, тъй ли? Президент се, но там. А, президент се. Да, да. Нямам никъде със скоро. Добре. Ами, Митко, добре бе, ти как си? Прибирай се, нали, при светка. Идвате ли, бе? Ого, ми така много назад. Идвам, аз съм нещо много лаги, бе, бас. Аз не, аз съм... 50 FPS ни так. Не, не, няма също лаг. Не знам, какво става. Това явно е в твоя телевизор. Да не имаш нещо от Windows, а за тези апдейт на Windows. Аш, а, де? Няма кой е зад мен? Тонката, да намалим или малко ми така? Не, аз съм с 95. Аз ти имах малко ми. Ти ще ги обиколи всичките. Ще ги обиколим, колко трябва. Добре. Но ще там е макето и искам да си обмея. Я да го пато, майко! Че да пущим и я да светкам, да се видим. Ами, дъж? Макс на стройки ще не се FPS. И нема да лагва, нема нищо. Тебе, кое ти лагва самата? А, ми так нема... Колев нема никакви проблеми. Като удариме некои или аз ударим, нема никакви ядове. Здраве, да. Иванов? Кво да става, всичко окей, бе? Ти как си? Вагжу! Мале... Не падам, но се насече ми така много назад. Как бе, той идва бе, виж че му пада това бе. 540 метра. 470. Не, 500. Значи спирачката са ми на десно и стабилизацията на ракета ми е на десно. Как, телевизорът ти се чува? Да? Телевизорът ти се чува, от някъде се чува нещо.
Ko će ovdje? E, ne znam ti se govori ne. Pa je brada? 90 igram. Караме за Франция, надолу. Към Тулуза. За Бутуша караме. Е, къде е тоя Бутуш в Франция? Френски Бутуш, бе. Френски Бутуш, те ли? А ти къде ще да, бе? Ами намалех малко ми така, че много дразнещо и. Беге мерме го. Салби. Има един справо, минавате влево. Ми Колев около 2200 км имаме. Самата ми избега на 600 метра. Ело от 2 сме. Давай, давай, карай, че аз ще те изпропаря. Давай, давай, минавайте. Само направо, нали? Да, да, да. Добре. Аз ако намалих вентите да... Леле, леле. Не бе, карай бе, аз карам с 95-6. Леле, леле, тоя ме удари. Мали бе, ей. Ще ви настигна. Значи сега и коти... Сега и ти ако... А, не мога направиш. Викам да не я направиш като он и обратен завой. Сега ще се сложа... 12-ката скорочна коти, а не ще ти... Да не съм бърпа толкова тази скани. Ха-ха. Тя направо си, Венка, никъде не можеш шупи. Добре. Не е късно още, бе. Ами, Колев... Ние всеки път взимаме такива курсове дълги. А и то, като има компания, знаеш как бързо минава времето. Тъй, че... Тонка с покажа и веко ли е това? Да. А, да. Е, Асканията. Залеза много як. Виваме надясно сега. И ако намалим, че не знам, той да дойка къща обера на пинелата. И аз съм със преден товар, така че... Я се тая. Ами... Не е завой. По принцип, сега новата система... Мога да ги купуваш ремаркета и те... Опа! Видях. Е, 12 плюс 2. Не е завой. Значи спирам, че е трафик. Няма проблем. Те в Малмо сме... В Малмо съм и аз. Не, от десната страна минаме на Малмо. Където и долните прескъчат от тема да минете. Би трябвало. Тъй, че още не сте тук. Я сме на десно по кръгово.
Sve se kači me gore, pa posle treba sredne na dole. Gore pa dole, a teka? Kad vidje, na krčtu smo sigurni. Ja sam na krčtu. Na krčtu vika. Op. Nešto stana. Da, smo obrkali serverite samo. Javno. Ti u koji server si? U dvojka. A, dobre. Uprli ste. Lede majko, tegu. Ja ću se ubrkam u stvar. Znači što joj čekam na kastu. Nema takvim, nema. Ne znam da koje kriče sam farlija, maša va čekam na kastu. Eta, vutra u granokare. Ami ja sam s moje remarke i... Ajde na kasetu. Maj samo DJ-a zvunšnu i tonkata. A? Nije smo na kasetu, ima jedna kasetu. Početo smo s naši remarketa. Skrom sam, be. Ajde, ti li skrom? Ja sam se spojio, ma drugo to. E, krom. Majko! 172 evro. A, be, vi je ulili se. Tako rekli pa... Majko, ja poći pari nema. Pa koja kasa s tebe? Predi mosta. Eto, ja sam tuka predi mosta, ma vi ne viždam. A mi ješ na mosta? Ti? Gdje, da smo u druga strana na mamu. Ajde, uđiri 115. Ajde. Ама вие преди от ден с касата ли сте? Диджей, сега ще спрем. Диджей, слушай сега. Слушам те. Значи от Малмо заобиколяхме го, минахме касата и продължаваме към Копенхавън. В момента сме между Копенхавън и Малмо Трелебург ли там как да ти го мисля. Значи вие сте преди мене, сега ще ма чакате. Даже почти стигнахме Копенхавън. Добре, спрете на бензиностанцията, можем да се съберем. А, нема спирам. А, не да спирам. А, ти ще дойдеш, добре, айде. Юли, идеш ли? Аз ще да стигна, аз тебе ще ти кажа, нема да спирам. Да, финката побира надолу, вика, дай ми път, побира горе, кой ме направи? Кой ме направи? Айде път, кой ме направи? Ми имаме... Около 2000 км само. Здравей, мистър България. А по мистър България. Виктор Аврамов, поздрави на диджея. О, Виктор е жръбничар такъв. Жръбният бесър. Кой сме добър дивиш? На тонката имам увръщен, да намалим ли? Не. Айде ще спрем. Айде ще спрем. Здравей, Денис. О, о. Аз имам F1. Е. Добре сме, мистър България. Диджея да не е в ЕО3. Виждам български тагове. Ама ние тебе те не виждаме. Там е проблем. Няма как да го видиш от... Да, верно не виждам. Само... Гамата, а отдеят и тонката.
Ай, диджей, я си цъкни таба и най-горе пише сервер. Какво пише? И то с как спрява. На средното. Европа. Аз ти казах! Ай, честито! Честито на заблудение! Я ти казах, че си объркал. А я съм чудя, защо ми е тук леко на трафика и към да. Къде си? Евро 3 би влязал. Евро 3! То много кофти сега преди Евро 2-ката беше точно като отвориш прозореца. Да, те нарочно май са изместили. Те са нагоре едината. Ще изместя се. Ми, това ремаркемо, товарим, то се води. Тя, какво беше това? Седво. Какво се водиш това ремарке? Сега ще бъдем. Дрилайнер на крон, по принцип. И тук мога да товарим всичко, почти. Е, не всичко. Мога да товаря предпазни дрехи, моркови, млади семена, животинска храна, вата, камена, стълби, мълби, изгубяваме играчки, камена вата пак, мотори, скутери, мутери, мапки, лимонада. Я мопа да товарим замразени продукти. Джанти за камиони, ябълки, компютърни процесори, празни бъчви, а сатурнали варили. Добре, все та. Значи бегайте диджееша с... Аз ще ви дам от Хьол, от Лиш, Рие. Здравей, Боби! Здравей, Стояне! Боже! Боже! Украй ремис! Кола четвъртата се пуска в смисъл пресичаме и карам по една националка към А31 и оттам хващам надясно по националката Бурже, кола 20 се пускам надолу. Така, за протокола на всички намирам се в тайвата на изход от бензиностанцията. Скелета му отоварим. Значи ми так, всичко. Минаваме... Бая работи, бая товари. Лиеш под Брусел. Лизам само кажете ми чисто ли е. Пол трафик. Чисто ли е. Чо се чува? Аз знам да е какво и вече ми не е, ай да. Само един ще оцелее. Сега ще се чуя. Но те върти така. 1882 км. 74 по 90. Това ще видиш. Пшеница, да. Добре, водиш ти го това. Обаче вижда забелязвам, че ако преотражението, ако не се движиш дръм-дръм... Мик-мик... 13... 8... 1... Терас. Окей, къде си? А, ето го бе! 98 метра. Давай го! Калата! Древичката! Ричката, да виждам. Те се разхождах песата преди малко. Предполагам, че ще го оправят. Бъй, какво става тук? Много навалица, е, кристия тук.
Къде бе? 13 човека има само. Малко бяха 20. Его и уже не тръгваш. Ми Стояне, трябва да дадеш на властима... Трябва да дадеш на никой от тези бети версии. Идея нещо на мен. Да съм безопасен. То лева лента ми че е изпрел на летната. 90, нали? Трябва си го преправиш. Аз съм купалка. Дали изпреварва? Тя е малко по-назад от мен на 400 метра, ама... Да, как на 1.32 бе, обяснявам ти, че трябва да дадеш на никой от тези версии, най-горе. Най-горе където го пише. Първото трябва да дадеш. Не на 1.32. Ай, това се опитвам да ти кажа. Леле, 234 евро. Аз се обирам. Повече няма карам тук. Платиш ли? Чеки, къде стигна? Значи първото не мога. Първото не мога да ти е 1.32. Най-първото трябва да пише никой от тези бети версии. Най-горе бе, най-горе. Ами най-горе му обяснявам, той пак първото вика ми пише 1.32. Не знам. Не стига пуска. Идва ти ли? Да, Юли, ти да не си на летището, бе. Айде тебе, се, кой каш венка? Де, не знам, нещо много шуми покай тебе. Вентилаторът ли? Сега? Е, не знам, като говориш, оно се чува. Е, ба, оттока ли, оно се чува вентилатора, бе? Ми чува се едно шумене. Сега в момента не е, ама преди малко се чуваш, като говориш. Аз имаме един микрофон, но пък го лавия, бе имаме един микрофон. Пак един изпреварва. Майко, Тонка, внимавай. Майко! Тонка! Връжи го! За юзите здраво! Ако искаш да влезем от вътрешната страна, те подпирам! Не, не! Е, добре. Еми, точно това Стояне се опитвам да ти обясня. На, има никакъв апдейт. Точно това се опитвам. Идей, табелата от 10 сме. Толкото свърши, да. Давай, Тонка, че ти стигам. 90 си караме. Карам с 88. Е, нали с 90, или? Падна ми една, бе. Кое? Падна, кое ти падна? Падна, да. Направи от 80 по край градовете и вътре. Май, май има нещо, защото... Пара, е, съм на круто... изключи се само. А, да, да, да. На 90, ами падна на 80 карам. Дай пак. Там ще го дигна. Не, сега Галя
Той сам го дига. Я на 8 мирва. Идеш ли? Или да намаяме? Идаме. Сега готовката лагде ще стане много интересно. Нема, аз пускам дистанция, ама... Няма да пусне. Го настигаме. 88 караш, че ли? Да. Добре. Е, други фарове нямаше ли? Без нищо. А топа без фарове кара. Той кара на аванта от предния. Опа. Нека фис преварва. Аз това е Юли, бе. Ми човек, аз само едни фарове. Нямаш огледало, нали, боята. Ти я не смея да гледам, що много... Много ми е такава една... Те справа фаворитната, внимайте. Я съм уплътно лево, така че... Е, да, ма и ние сега трябва да минаваме, майко... Оле-ле, оле-ле... Оле-ле... Това врати. Опел Кокса Лангор. Чай, че пише, бе, Юли. Ха? Как тя се пребере като има един до мен? Оба! Добре. Леко монитора, да го не... Един ръстак изпева с двойни. Некъв минава от десно. Същия. Тонка, от десно минава. Връзваш им брезка, бе. Да, ти са пътя. Но с каравана, както си че пътя... Идво, Юли, бе, Юли, що не казваш, че си тя? Абе, що го не удари първо и тогава го питай. Да, бе, Стояне, бая апдейт има. Бати Иво, дали се е преместил? Какво стана? Той каза, че няма да има клиент. Некъв идел заре. Диджей Нуклеер. Що мига, друг няма кой да. А, има един, е сега ще отпадмира. Че и криви като лепа брена, гледай го. Майко, ще удари. Виж го. Карта е. 8-8. 90, да. Караме до Тулуза, Франция. Да бе. 90 караме. Аз съм 90. Тулуза. Тутко. Аз съм Тулигаха с 88. Тулуза. Да, така, така ми е добре, що и тонката по-голема дистанция съм оставил. Няма страшно ни лагва. Един кара по-бавно, лева лента. Не лагваш ли? Ами, Боби, доколко ще караме, до кога закараме курсовете? По принцип, тъй сме. Един галфон тук с една цистерна с мандахерца. Редко се случва да прекъсваме курс. Че има един бавна, бавна предвиди. Сигурно няма гориво. Даже да спиме и да караме сме го правили то на мест, тъй че се получава. Интересно, като се движиш бавно, аз не мога да го настигна. Но сега качи скоростта на лона бъде, не може да набере. Ай, да идем, го задем и бе. А, мани не деве. А, изпреварвата тя, тя търпеш. Те сами изпреварва, то да. Ей! А, така да е, светни ли? Да те видиме кой си отсреща. А, съм Сънчо. Да, слушай, обаче се съм погледал със сървър. Ей, ято Сънчо, като цяло нощ се въртих на ножа, аз пивам въобще, с които са баре, като 4 часа без застан. Цяло нощ се въртих.
Чао, 4 ли заспа, бе? Да, бе, цяла нощ се ти, лютох. Ти от вълнение заради компютъра. Какво от вълнение? Това съм откъртил веднага и дошто. Я гледах един филм и... Врато се. Аз гледах края на GSB. Гледах края на плажа. После не знам какво гледах. Един ман. Би рестартна... Виждам, ама он кривили, че бате е... Още един идва. Би рестартна стима. Майко, обърна се. За малко. Ман от ман. Ей, че шариш. Виж го. Тонка, внимавай. Тонка, майко. За малко. Ти ако не игра с клавиатурите, на. Ми, диджей... Ой, майка ти ми грамотна, бе! Диджей, ако кара с по-голема скорост и скорост игра с клавиатура, бая се усеща. Сия ми светка. Внимай, че спавам снива преди да те изпреварил. Вече усещам обаче, че има емоции. Ей, тук не съм си разкрил това, бе. А, чакай, бе, това ново ли, бе? Е, това е днешно в Германия вече. А, да, бе. Днешно в Германията, нормално. Те преразмеряваха. Диджей! Да, да не разкрити пътища. Събота и неделя имаме задача с тебе. Ой. С диджея. Да разкриваме? Да. Всичко да знам. Ате. Може разкриваме? Да. На 100%. А тея ми кажеш кога си направи кава с тъпата на е. Кое си направиш? Намаляй, също тук стана цяло бълъртен. Аз да не питам тебе. Върна ли са се сигурно? Да. Той изчезна. Най-вляво. Малете. Спред. Какво става? Не так, лъгна. А? Лъгна. Да, не съм забелязан. Да, бе, може би от интернета нещо. Те те надържи. Какво става ли, Мармуан? Не. Не, аз спрекам, но как да те ударим. Но след това бел ден карам, като светли кое по мене. Е, тук ми не е разкрително. Какво караш ми так? И още ускорявам. А, аз съм вече на 90. Да, и аз съм позамотан. А, на мен тук ми е разкрително. Диджей! Да. Ако ти е скучно отзаде, иди малко отпреди да ги полагиш. Не, тъй ми е добър. Не, защо тъй ми е. Давай ерор, като цъкна тръкър с МП. Аз съм като бат Георги и сакам да каям зад тебе. Така. А, добре. Да си дигнеш реки. Да. Един изпълнявам. Стояне, трябва да има някакви апдейти на тръкър с МП-то. Изтегли си ги. Ако не, изпреварва един, не знам кой отпред, отлева, ама. Добре. Я мога да се прибирам. Е... Он това на би спирачки, я сега ще го стигнем. Тока може да се прибирам. Не съм прибирам. Нямам десно огледало, ми се не върти нищо. Най-добре е първо се прибираш и после го питаш. Ха-ха-ха!
Еми, влезни в Trucker 7.5 и си го инсталирай наново. Ама още един съм засилил за това. Ми аз ще карам та лента за сега. Еми, изпреварваме така. Виждам. И облещи от тия фарове, обаче... Ще изпреварва, и Юсуф. Няма проблеми, ние сме тука. Ние нямам... Юсуф! Ау, Юсуф е, Юсуф е! Ох, Юсуф е, Юсуф е! Джусуф! Е, сега са ти набивам другите, видиш ли, че е свет? Не. Все едно се караш без фарове, така се вижда. Уитки, бе? По гледалата така се вижда. Другия къпе. Трябва да шекташ. Ка! Карай тук, няма проблеми, диджей. Вяле, майко... Метропол. Най-много тия се сбера сега, гледай, няма търпение да кара. Пак там! Това като вчера. Абе, ние вчера минаваме от тука, да? Я не съм минал тука. Аз за първи път минавам сега. Яс. И що така е направено? Там в обратната посока. Тя ти е стримата, къде ще изядат? Пак там! Пред нас е! До нас е! Същото, така са го направили. Улекотява трафика. Не знам, що те си го направили, честно. Аз си не кръстих съм в рейсърите. Аз съм на 1% но на 30% ми е товара. Така че ми е все това. Съм ти на дедове. А, па то, Джорни. Как да запиеш? Тук сме на... Рачков! Добър вечер, бе! Рачков! Да, да, надясно, ВНК! Добре, прието! Не се чете. Край! Надясно и пак надясно. Дай да ги приближиме малко. Десно и десно. Десно и десно. И не мога да понамайте, че то било и не се една толкова пушка. Мога да полегне нещо. От първия ще кажа. Полегнала е Мара там на тротуара. Спокойно. С 95 до сега се движа голе. Яс. Не, то не е това партията за лъйт. Но един справа тук във аритата. Бау, я вие мигачите на 200 метра преди мене, че сте това. Дей, видей, това колко парове е на ръкъл. Почли повече да сложиш. Това работа, май няма къде. Някой да зарежда? Аз съм първи. Аз съм на една втора. Дай, дай, още да, е. Няма литра. Тук ми не е разкрито, това е бензин. Той аз не съм минал този път, май. На мен е по-насрещното ме е. И насрещното ми не е минал. Абе, вие с колко карате? 90? Да. Я съм с 95 за това. Да бе, аз за това се зачудих. Колко е на 140 метра зад мен? Рачков за сега няма преспил никъде. Само вкъщи в леглото. А то да се прекина да вали. Не, не е в него. Какво да с каравана? Тонка, ти с колко караш, а?
Тони! Да? С колко караш? Де? Има един спрямо тук. Не чух. Карстен 101. 90 кара, бе. А, добре. Диджей с 90 караме, да знаеш. 90 и аз. Има един аварийното спрямо. Ех, майка ви, ще поживи. То спрел да пикае сам. Дама се качат на магистралата. Тук сме си направо. Дамо направо. Ти не е лу, само направо. Да има автопилот сам да си кара. Е, скоро. Някак соя, смерци е с камери. Е, един минал отпред, не му паяц. Да бе, то още малко, то ще трябва и шофьори да не назначават. Да не има шофьори, то по та... Ой, какъв ги правят вече. Сам да кара, сам да такова, па и сам да разтоварва. Охо. Един изпреварва и така. И да се бива на станцията. Аз съм я справил. Аз съм на дете. О, има един справил, тук не е какво става сега. Но, ех ти може, аз съм на дали. Има един средната лента справил. Как ще справил средната лента? Тя стои десна лента или лева лента. Бах неговата мама. Малници. Затова си карам я на дълги, че на къси ги не видим. Дълги, видим, че ми така отправя дека се... Оп, благодани. Дали изправил, дали е лагнал? Не знам, ма вече там, там ме изпреварваше кос. Лекача. Един се засилил. Леко, Тонка! Майко! Дръж! Дръж там! Мина! Давай! Авенка! Кво? Имаше ли спрел като... Да. Това му вина само горе фаровете си светват, високо. Видях, че му светват. Добей се сами так, че един вчера, ако те изпревари. Горе на ролбара, на кабината. Както мина покрай мене свете кафарове. Е, сега ти изпреварва. Аре, аре, минавай, че трябва да се пристрелявам, бе. Кинула аварийната спрел. Само направо. Ами, положиш от тази стерна. Вещи химикали. Иди да се включил една школа. Ето да ми не е разкрито. Боби, най-добре си събирай пари. С тия 280 градуса вулан. Идва. Някой продаваше G29. Средна лента. Да, някакъв продаваше G29, ама той е... Не става кама. Е. Не знам, нещо не правиш като хората явно. Спирайте, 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 спирайте. Леле. Майко, то отиде от среща. Диджей, спри тук в аварийната. Диджей, запри тук. Ай, то, ти си си знал то. И удари F1 диджей, като спреш. Аз да бях знал, ще я да бях на другата лента.
Сега ще има изпълнение. Тонка, F1 удари, що му... А, готово. А кой е то, къде лежи от среща? Е, то, къде ме изпревари? А, отзад идат некви. Аз като ударя F1 ми излиза за пауза. Е, да. Да, ма като те удара ти, ти няма нищо на тебе. То, къс е шибнал, то стварям за ги. Как се шибна, братче? Мале, тук всичко ми е сиво. Прашко да бе. Майко... Къде се шибна само? Добре, Стояне, прати ми го там да вида. Направи ми снимки. Обаче аз ще ти отговоря като свърша курса, тъй че да знаеш. А, мое да почекаш и по-късно да ти отговори. Питайте диджея. Диджей, ти що се подхилкваш те? Аз мислях да не се обадя. Аз съм ти отворен. Ама и не мапелай. Ама и спелаго. Дава направо продължава. Але това оле дед беше спелало на мост. Айде, тук има един обърнат. Тонката го настигам бе. Али, то как влезал, бате. Тут... Няма пърза, ние сме пътили в трък за поехали. И търсим по-съм модули за коли. Да. Ей, дай, лапишната работа. Ей, но не остана, бе. Ама е да изпава, бе. Откъде? От ляво. Добре. Трета лента дръжте. Так, един преварва от десно. Едно търът. Среда, да. Те ли лявата, къде си изреш? Трябва без първи там, май, аз си изобщо. Тук ми е сиво на, на десно за... Къде и за къде? Една дълфинка, къде? Е, отреща се вие това вече света, бе. What? Еба, тази дълфинка у набучи като такова. Пресключи на по-голема, бе! Самохът е веки бутало. Или розов опреде. Сир! Сир, мир ли е? Удари му една по-голема, а така? Сър констър ли, монстър ли? Констър. Ти е запалена цигара. Нямам. Как те нямаш, бе? Тонка дръж. Дръсвам. Средна лента. Само средна. Само ми го подай, ще ми дръсвам. Добре. Днеска тези ден откъде съм пошил, Томи. Казва се. Верно ли? Да не да ги отказваш. Що? Не. Минава на електрон? Не. А, аз много минах, какво стане? Е, нали има някакви нови там видове? Нови... Ах! Опа! Некой се съпнал заде, нещо стана. Диджей е аут! Кей, да спираме ли? Ама се префърли като по филмите. Какво стана? Не знам какво стана, тук някакъв се появи зарад къде раз. Чакай да видя къде ще ма пеят сега. А некои май ще ще се удари отвън. Е, качиха ма на мантинела. Къде ще ма пеят и в Дортмун. Беше да ви Дортмун, къде са? Ние трябва да спреме някъде. Тук е сега, че много отбивки има тук. След последната отбивка спирам тук. Ти изпреварва. Има важно, пишат важно. Важно, ако ходите в Скандинавия или Англия, по-добре се замислете, защото е страшно. Мистер Джакпот е там. Чао! Ние тръгнахме от, от Скандинавията. Чай, че аз не намалих.
Значи, да, практически гледам и където не е джекпота. Да. Пълно каско сме си направили, тъй че не се притесняваме. И благодаря за информацията. Диджей, ние сме малко по-напред удобни. Да, да, само секунда. Пиксел 6 пъти е връщал сейф заради него. Е, ти що се буташ там, бе, пич? Кой, бе? За какво, бе? Еми, заради конвоя там. Къде са били? Явно имало конвой. Що си го причиняваш, той? Добре, Стояне. Налей си, налей си. Я съм му задействал. И да ми светкаш, и да ми светкаш, се не е так. Виж, че има Стояне някакво несъответствие, грешка с апдейт сървърите, нещо този сорт. И е дадено самия път на файла. Инсталирай Tracker MP в друга папка или друг диск. Става въпрос диск D или C, примерно нещо този сорт. И гледай да посочиш правилно това, самия път, директорията, защото силно това не си направил. Добре, излизам от Dortmund. Ние сме по-надолу. От 45-тито сме диджей. Преди на белата 45. Между двете 45 трепиш. Се ти хващи ми на пясна. Добре, Пиксел, лека, лека. А как къде са вече на Оплюба? Не бе, ние седиме тука на едно место. Яро, се направо диджей. Нема си от Дортмунд, като излезнеш. Само надолу. Яро, се по магистралата. Атанас е, аз имам за страховка живот, бе, спокойно. По принцип, сериозно имам. Напрекнал ме на камата сега. Леко подпирне на мантинелата. А, че е да покам на чата как се подпрех на мантинелата. Е, сега ще ви покам как се подпрех ония ден на мантинелата. Не съм го качвал, качено само за... Отваряме, така. Качено само за некои... Его на клипа. Его клипа почва. Това от тония ден къде карахме. Бех направил запис. И тука леко влизам с 90. И леко, оп, легнах долу, оп, качих се, оп, те така. И пак на крака.
Физиката Огин. Ето го е, идва бе, диджей на 500 метра. Дай ми така. Напред бе, не назад бе. Важното да подчертаем, че не имам щети на това. Аз имах 5% сега гледах. Аз съм на 30 и 5. Е, диджей, не мога наберем толкова бързо, брат. На 50 съм вече. Аз се сигнализирам. Ето ми така да ускори, че му по-бавно ускорява с ръчните долу. Та, автоматично. Прибях къде пекна да бегаш, бе. Пълни, ладно ще? Там вътре кабина, седно, бел ден. Сканията ми е на 142 000 вече. Сега тъмън ще ги направи. Йове. Айде се радито, давай. 142 000. Давай, Ферари, ти си нашата гордост. Але, але, але. Давай, прибирай се. Майко, дръж! Але, але, але. Опа. 90. Ти кара до сега 60, сега 90 изземеш. Нормален верка. Опа, майко. Десните... Нема я. Ако някой мога изпреварвам, мога и отлево да мине. Ама аз не карам само сканията, тъй че... Какво правиш бе? Къде тръгна бе? Ей! Ей, Джанго! Здрасти! Само направо. Ето. Карам и Дафа, карам и другата скания на... На... Ето ми е малко неразкрито. На сингъла, тъй че... Леле, Дафа карам на сингъла. То сега няма промота, ама като го пуснат. Промота от кака? О! Мали за малко мантинелата. Опа! Мали, как се клати? Чай, че аз се загледах в очата, направо щех да се забивам мантинелата. Аз на тонката виждам, че му светят горе на кабината фарове. Ами, та боя къде е тонката, а кара да. Вече е активна в мултито. Да, ти знае. Който я има... Кой за е муза? Алау да бои, ги е тоска се пърка преди... Так се шкода, ето се шкода, идва един от тази на пипчел. Леле, Амазон, ми пишете. Чай, диджей, е сега набирам. Ай, по-ниско. Един зъб по-малко му кай. Чу ли го? Къй заръмжа. Чу го. Ама къ... 99. Стой. Човек, не гледай втора камера, как е едно споредно. Ама гледай пета камера и видно малко. Не, човек. Мисъл, смени го и къде гледам тия ремаркета къса клатът. Та му е привидното. На завоя. Лошо му става. Вижда къде се хвата. Като некои... Дранкоча. На коча. Да, ми имам сърце. Иди с преварва. Седна лента. Има иди с право. Ого, има катастрофа, кръс.
Спирайте. Ако мом. О, то се няма спре. То отиде F1, некои да. Още ти виде. Е, сега бием вече. Мирачков остават ни още около, сега ще кажа, 1200 км. То върти гуми на место, гледай какво става. Това се е запровил, нека не може да е. Я да видим какво става. Не са да се пиле ремаркета и бутър. Защо бе? Защо така правиш бе, момче младо? Ех, мам, чече. Това се трябва да се знам, че да няма... За динази стана панаир. Е, какво става? Манджа! Е, пак горе долу. Тук сме лева лента до зната. Направо сме, да. Е, да, ма ние сякаш се престроим. Майко, сега ще ни е филм. Я още от сега давам мигач. Пак много ще пусне някой. Дадеш мигача. Как бе, сега гледай как... Диджей е плътно зад мене, гледай сякаш ми дадат. Чака, опа, ръчната. Его, пича ми дава път. Ми дава аварийно. Още една шкода ми дава аварийно. Охо! Е, те тука малко трябваше направят едно. Това ми свирис, бе! Видя ли, че си влезнах като пич? Така, малко са се усна, като се поездах на кой голево. Е, е, добре. Лош ми изпреварвали, няма ли... Не бе, защото той беше за десно, пък аз нали... То с черния ли? Той ми даде път пича. Иде един от десно назад. Че и набрал. Мама се. Майко, дръж се. Тия тръби къде кара? Удари ми так, един добра върши хода. Виждам, ама те сега нещо ще стане всещо. Аре бе. А, я се прибирам. Хоп. Десно. О, он я се е завъртел, виж го кафе. Аре бе. Русак. Избирай на къде ще удиш. Живота на къде ще лашка, избирай. Живота на къде ще го лашка, към водката на къде ще го лашка. Чай, че... Първо десно, после лево по началото. Ма няма на къде... И то са подразбира. А то зеление на къде? Направо. Добре. Не, са първо десно, после лево, добре. Е, давай слизаме долу. Да. Значи мога ги спреварвам. Де какво става? Джан, Джун, как насреща? Чакай, спри го! Фани го за косите! А, той сви. А, той обърка пътя, май ми се струва. Али къде сте? Ние минаваме прелеза. Тук е до бомбата кула, все бомбата кула. Едно, две! Майко! Майко! Памперса! Ох! Уху-ху! Надявам съм се едно. Едно, две... Ноу друса! Диджей идва на срещен. Няма,
Аз съм за тия. А я ги минах на горнището. Е, видох, ама... Не казаха, че има насещане. Бъй бърз автосейф. Право или на десно? Дясно, дясно. Десно. Внимавай. Мен е малко маршрута, аз съм по магистрали. Тей. Бихте ли намалили малко? Ами... Те е залепил зад мен. Казе. Он си. Тя че точката е за мен. Чочката? Тя и кой реши да спираме? Тижи, твой човек и тези тижи. Кой е мой човек? Диона. Кой? Диона. А, изгодиха ли? Да. Е. Ага бе, тя не беше номинирана. Ера една мигзина вече. Влана, дали сметам да го сменям? Ми смятам, ама... Няма да скоро за момента. За момента ми върши много добра работа, тъй че... Сама. После камион. Реван, след това Волго едно. После има жене пренес, лутно бяло свече. Тия къс се залепили, не знам. О, трябва да търся бензин къс. Опа, ме ми свети червено, бе. Диджей! Червено светно превеза. Добре, добре. Кой да паля за сега да ми аз... бутам? Аз ще ме буташ, чакай! Моля ти кия работи? Марава Цеко Маринов! Как е? Почиваш ли си? Ай, скол караш, бе? Идваме, минахме го. А. Значи Цеко Маринов, ти ако не се изпълниш като бей, няма те бъде. То та... Та твоята поза си ни е ясна. Направо сме тук. Да, да. Давайте. На среща. А, не, той се бива. Ми Стояне нещо не правиш верно като хората. Или имаш верен проблем с играта. Нали играта ти от Steam, Стояне? Ох, събрахте ли са? Да бе, нали ти казах? 90. А, 90 и фарчем. 90 ще има полегнала мара там на тротуара. Особено да не знам за лой.
Добре, як дека го взимам с... Аз тук ще трябва да залежам. Аз ще си пет. Но я ще сипам. Аз имам лайки в метър. Аз съм на половина резервуар. Не, аз три чертички имам, но... Още някои от новите тестове три чертички. Не, ще ми стигне. Само така, че на икономичен режим... Так и за не. Той се е залетал тук в футболе. Ай го капне, толкова с това фанат, че скупи метра, а ти... Диджей, мога се нагласиш чука, ако нямаш. Я да съм спешен. Е, добре. Я нема да зарежам с чука. Но и нещо не мога да запали, бе. Как пали? Но ми не бе. Цеко, аресахте ли си... Некое ямбулийка тук, а? За пиците ясно. Ови ли сте? Ти ще кажеш. Това не чешам. А, обивам си мигача на отражението на митака на ремакето. Диджей, тръгваш ли? Да, бе, да, да тръгва съм. Да, да срещам. Срещен! Де има Шкодата ти ден? Ааа, откъде дойде та Шкода? Сега види. Ама пуснах. Амитата има. Венци си казвам. Да, от ябнал съм. Е, казвам са олигарх. Не е верно. Са олигарх, а Юли. А, Юли. Я знам кой има... Компютър за една камара пари си взима. Срещен. Че и като се виеме, че и трябва и да черпи, ти има и друго. А той клип има да черпиш, ама както казва Юли, с една бира не радиш. Мали! Ти я черпи, бе. Кога? Кажи, бе, Цеко! Юли, като го виеме, трябва черпи, тъй че Цеко да знаеш. Ага, значи... Нема къде стане. А, нема, иначе ще да не говорим, айде. Има да черпиш. Не, не, ти ще черпиш, брат. Я немам. Гадам кой има компютър за 10 вона. И такова. Не 10. 9999. Също това. Те върна. Да. Айде смей. За свещи. Идат малко по-таки за вой, така че внимавайте. Аааа! Да не е ми за първи път да се обърнем, я. За мене. Е, за тебе знаме. На диджея. Диджей, яво пред мене те гледам. А, не, не, не ще. Тама ще има да... Бе, кама. Плойно ми е... Карал си отзаде за тебе. А, добре, добре. Питал си дедо я. А, щом си го пипташ, добре. Нема те притеснявам, ей. Ти искаш се, аз съм набил. Не, нема те притеснявам, добре. Да те слушам как ми омармуеш. Здравите.
Ще ти убях тревата. Ема нужда. Тонка, ти ще навикаш, че съм от тревата. Ама съм назад, я да знам къде. Я намалих малко, че тука на завоите малко къде е. Бе, ти е завоиш един от 90 в момента. Абсурд. Кое е 90 км и не мръдам 90. Тонка! Надигнати се задница. Майко! Че ми става смешно и аз се фърлим по него. Ааа, боже! Добре, Токси! Кама, и аз съм Остралджа! Супер, Стояне! Или сме направо ми така. Браво! Направо! По националната програма. Токси, благодаря за съба. Жив и здрав. За вълчета. Направо ли продължаваме вика? Да, да, само направо, диджей. Тот ми го даваше на десно. Той на мене, ама. Насрещен. Да кажеш до Хамбург ли да не закараш? На камата знай. Да, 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 да. Ясно. Юли, май ти беш там. Май да. Добре, Стояне. Ами помним, че бехме трима човека. Трима ли, четирима ли? Май да. Ми не знам. Ама бая се покарахме. Ага. Е, да дойди, да дойди, няма брат. Тонка! Тонка кара настрани. Прави някакви каскади. Две точила. Е, тук е, ние вече го минаваме, ти... Насреща ни идвал. Я да кажа, минали, не минали. Маринов, намери ли некоя бургазлика там да ви разтрия, че е много студено? Аз плавам с край престанция. Абе, Цеко, как можа да идете у най-големата вода там да идете в Бургас? Не можа да ви разберем. Може да си останеш тук у Ямбол. У хотел Меркурий щех да те не станим. Ти бърза, можеш да имаме на кръчма, апнеме, пинеме. Все е бърза. Ало вече. Е. Бързак, бързак. Щех да го запознам с една кака с големи биберони. Това няма някакъв голям банан. Е, сам не знам какво има, ма. Как ми е телефонния номер? Да бе, те сега ще го кажа. Да. А, надолбан съм с един турчин с една шкода тук отзаде. Те не вим на таба, затова питам. Е, отзаде съм. Ам камата те поща преди, него ти не шпия. Да не ме пощал, бе. Да минеш да караш преди него. Ще. От
Да, да, утре ще караш ти преди назе. Да, бе, не, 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 не. Как не, бе? Не, не. А що? Той ми харесва. И днес се отчаял нещо. Неко иде, Тонка. Дръж го. За ушите, даже и мига. Майко! Туркей. Ох! Ой, ой! Чайче, залатам. Привет! Е, не разбирам руски, бате, иначе... Наш коли спреварва. Превариш ли, няма ли... Ми так, ти учил ли си руски едно време? Да. Знаех си. Язе! И ти ли бе? 48 години. Я влез... Е, че и 8 години. Я влез у стрима и го преведи това. Е, те са... Така бе, че не точно ти сега. Тонка, дръж товара! Тонка! А така? Ей, че не мръднава, гледай. Ама служил тежести там от отивата, няма къде мръдна. Вадим, привет, привет! Добре, Стояне, разбрах, че си го пратил. Защо ухкаш, бе, маладеш? Е. Диджея не го виждам нещо. О, си бара дедовия на... Е, диджей! Диджея изчезна! 600 метра зад мене! Айде, тука стана весело. Оп, оп! Тук предстои за война десно, да знаете. Мерси. А, пускам мигач. Колко градуса? 90. Добре. На мене лъжите. Майко! Дръж дафината. Ай, леки горички. Да има майка, да има. Що стана, бе? На 21% на товар. Да, не един още. Я вчера минах 3000 км без нито 1% и... А Тони се беше ударил май у мене. Не знам. А Тони? Колко си ти като си ми бе? Вчера беше ли му ударил, бе, Тони? Май некъде ми беше подпрел. Или се бъркам. Сега съм на 3. 3% съм. Е, до 100 имаш мега. Имам 3 на ремаркето и 3 на туй. На камиона. А на товара нямаш? Не. Аз си го къткам. Абе, язвам като как би сега, ама... Я приемам 27 на ремаркето и 29 на това. Ай, ударих се, спирайте! Колко каза? Я дай актуална информация. Мали, то верно се удари. Как е да те изчисли? Дай актуална информация. Кой клас си? Мали, ток си... 32 на ремаркето, 37 на камиона. А, но, така. На товара. Дай ми пак. Още. Дай пак. До 100 има Мегдан. Браво. Се нацелих челно мантинелата. И 22 на камиона. Аз си
Шведския път. Мале, мале, мале. Ай, диджей, какво правиш от среща? Ай, диджей, карай от среща. Леко, бе! Ей, аз съм тук, бе! Чакай! Чакай, бе, човек! Виж го къде се бъд! Има табело по средата! Ужас! Я иди пред Тони малко. Не, сега пред тебе ще заставам, да ти лазя. А, да, бе! Я ще карам му храстите тук. Ай, къде ти искаш? Те ли си взима за вой, бе? Абе, ще да се обърна, ако не бе потишъл по срещу. Да, видя това не попе. Виж го, виж го. Да направиш кълбълка и да си лега. Оп! Ай си замълчим. Е, Ферарито много гасно бе, не мога да се изпайваме. Не дава. Купанска Шкода. Е, че, че не си го правил, направил се, ще кажа, ще го бъде. Аз ще от Бебия съм тръгнал, не е спирал да вали. Пак ли вали при тебе? Той му валеше вчера, нали? На Олиняка му валеше вчера. Вчера ми валеше целия път. Сега вече не вали. Прелес с две бариери. Май не работят. И не работят май. Три, две, едно. Чекам да видим какво ще стане. Идем, идем. На този завой някой се беше. А цяко се предя тук на тия завой някъде. Не тук отстрани. Цеко, верно ли е? Или Юли лъже? Я кажи. Нали беше и ти, бе? Знам, бе. Абе, пич, сега караме. По-късно ще го видя. Не, бе, виж, при го виж, пък ще не гониш на там. А, да, бе, ще ви гоним, я да не съм. Барави, че до колко бяха? 7? 7, да. Има ли 7? А, още малко. Каза, че силно он е бил. Вика, къде ли не съм? Нали това беме, май, тримата ли беме? Имаш още някой с нас. А, и аз беме. Так, да. Той май беше изправил за воя, или какво беше нещо? Нека се беше фърлил, те тук някъде беше. 90. Ай, тук валите с нас сега при мен. Къде е, в Ямбо или в играта? В Ямбо, в Ямбо. Бе, Юли, как си? Какво става? Пак ли? Ай!
така че. Добре. Не, какво стана? Майко, майко! Чакай! А какво беше това спиране? Преди да спреха. Ема, ти викаш кама и пия си карм. Майко, 19%! Нищо ми не изписам нигде, сега ще не чай, че да иде на срещено там. Абе, Юлиане, бия ли ти кия работи? Иде ме удари, така съм си дойде. Ама поне кажи кога сте се ударили, поне да знаме. Диджей е виновен. Е, той диджей винаги е... Мари! О, боже. Не съм виновен. Абе, то човек направо спре, бе. Тонка. Втория направо спре. Ей, се е весел. Аз само се отъпках у мантинелата, не е никога. Здравей, Деми Макс! Е, ама не... Утре да! И утре е ден! То беше логично. От едната страна следа противодействие на дъгър. Е, ама той ще я да бегал. Значи диджея прави опасности напреде. Ще взема да надолу. Ама тонката бая го шибах отзаде. Няма. Че тръгнах да бегам, ама видях, че май ще се гътнем и затова викам, че ей, поне се ударим у него. Не по-сигурно, нали? Е, да беше от село. Тук тревата на пътто не са се отирали отдолу. Значи аз от тази каскада нямам уверен. И аз и мене... А кой е предизвика? Идея. Лошата нестабилност е макетата. Значи ти си отговорен за товара и твоята композиция. Де е просто насрещния, бе? Какво стана, бе? Каква тази трева на асфалта, бе? Кога поникна, бе? Я съм на моста. 95 пър наши даже. Марава. Слизам от мост. Почесал се е той. Ще го почесам аз. Вие пак ще ми спреварваш. Цеко, имам един въпрос към твоята професия. Май утре ще извънем освен. Сега те не притеснявам. Колко километра ни остават? 533. Малко. Тонка, по-резко, по-резко го направи. Не го правиш качествено. Толкова малко повече му остава. Окей. Един знак по-малко. Коли пък ще има на горещи химикали? Два знака по-малко. Нещо почава се разтича, тук ми... Какво заспали? Забори ми се. Добре. Те са? Хайде да ги видя, те са зад по-шабе. Кой заспа? И аз ги носи техника. Полетайте, заспали били, сега ще ги събим. Я дай да ги ударим, каскетите. Тук сме наляво ли? Ими, ако искаш, пробвай направо. Ема, стане. Леко, намали.
Майко, майко! Тонката паркира! Тонката паркира! Че я тръгнах по него да паркирам, ама видях, че няма път на там и... Направо ли сме или надесно? Надесно на кръг. Намалете малко. Добър, да се буди касата. Ерик, смясно за паркиране на първо. Те там седат полицаите, видели ли ги някъде? Те някъде имаш един много висок легнал полицай, ама къде беше камела, направо подскачеш. А. Къде беше в Италия или беше къде беше? В Италия. В Италия има, да. А, Юли, ти да дали не са поема, а? Да, минах път на десно, видей. Десно. След каста една ми десно. Да. Ти мога спреш, видей. Значи касата най-вдясната, да знаят. Аз съм тук сега в момента. Добре. А тонката къде е? Лека нощ, лека. Тонката не знам. Ох! И ти един път не каза направо, бе. Да, просто се разсърди. Той те каза на тебе, че мога му изправя да си. Камали си, басуни си. Ай, с 90 не мога взем този завод. Уху, ау. Що не права? Ай, ти имаш ли? Оу! Диджей, какво направи, бе? Диджей, дали се по-удали? Направо подскочи предницата му. Първо бариерите, дали са ги направили чоколите? Не, най-добре опитай с по-голяма скорост. Не са. Не са. Да продължи само долната част на канала. Да. Направо сме. Едно време някой ми беше казвал, че на промоут са направили като минава с по-голяма скорост. Не знам какво минава през тех. С колко карате? Цеко, мога да удариш един плаш. Утре. Ама пред хотела. Мога да не одиш до морето. Да, да. Па то беше. Я правим се такова спокойно. Аз сме си само направо.
Nema ora, nema žišta svega. Аз ли съм Мишок, бе? Ти си Мишок. Да ми донесеш една мидичко от там. Дете ли, бе? Топката го не видим на тава. И аз го не видим. Добре, Тихомире. Топката да нали ме ли? Малко. На 80. Ало, зелената точка зад мен не може да намалиш малко. Намалих даже прекалено. Прекалено много намали даш. Движението в Сидъл са 97. Е, видим кой ще изплющим. Темата. Ако го оцелиш. Той към да е на пъде. Значи ако ще ме плющиш, значи си объркал играта. Той е плющен симулатор. Казва си. Къде ще отдани? Ай, да е. Некой жаден? Не. Аз имам една втора. Добър вечер, Василе. Нема. Къде е тръгнал там? Да си го откри? Не, но ми откри тук. Да се не застриеш, ей! Кога да направим? Да не има някакви чочки. Оставям напред на пъти и кремата ме удари. Пробай. Опитай! Марки. Я вече един ударих отзаде. И тебе мога да те удари, колко ме? Джей, виж и тонката, бе. Да. 400 метра за тебе. Ти си ми на 500 и суд. Това не остана, бе. Колко 3000 км? 300. Имам 50 км. 293 км. 305. 597. Кой за коя фирма? Там я съм малко над това. Redox Toulouse. Аз съм за Хими. Wheelnet Transport. Никой... Всеки различна фирма. Фле, някаква фле. Дестинация. Аз съм някаква лимуче. Уилнет. Так, право. Да. Е, гледай, по море опасно време на живо. И е, там са ги удари сега с... И отнесу, бе. Къде го гледаш това? Бити ли новините от 10:30 дава? А, що преди малко дава Радио 99 там? Не, аз... На живо. Това, я... На нова телевизия гледам. Аз Унета гледах. Право. Е, направо. Олегах, приготви се да бъдеш подпрям. Чай, че ти е намалия. Намали малко. Намаляме. А, ти изпри. Намаляме и аз. Нали са пръснахи? Да съберем червото малко. Надясно. Айде бе. Аз съм надясно. Е, не, ние продължаваме. Продължайте. Е, да прешакаме? А, не. Браво.
Том, стигнали не? Съм една зелена точка. Ямата, аз съм преди него. Ти откъде знаеш, я мога съм не видим. Ямава, грях ли сега? Не видех. Ме на първи запис за това. А, я гледам напред назад, е пътът много. На това вие тук спеме на пайко на пътя. Тя е право. А сега, де? Не, я не ме спирам. Добре. Я ти казвам. Ефедо съм, добре. Лего, е диджей, за какво правиш такива работи сега? Бегайте, че идвам, не спирам, бегайте! Ей, събраме се. Значи нема, спирам. Тикът си ефе, но я не мога да обърнем, а... Направо сме се. Ефе, но... едно на едно. Това ли е 100 км? Ох, добре. Не, но ти си ли ремаркето? Е, ти ми викаш отде аз, че... Това е, моето не мръда изобщо. Беш пек ми малки кривки, колко са за такова? С кронен съм. Стояне, да, имам кола. Ох, а? Тук кривне, малко му се подигат задните дни. Е, гледай сега тук. Оп, оп. Да бе, ясна скона яма, не мога да ви допускам. Левите каса. То зависи от товара, бе, пиче. 5 тона съм. Е, точно. 22. Не мога да сравняваш 22 тона и 5. Я не съм, я съм... увреден сигурно. 26 камион, 8 ремарке, 5 тула. 2 камион, 9 ремарке, 2 тула. Как го... камиона? Е, пикнах го, да. Ремаркето и товара, сега също ми е на 0. Ремаркето и товара не мога да правиш. Може, може. Не може. Ще те закарам, Стояне, кога искаш да те закарам, казвай. Уф. И так, ще ще те стреят. Колко стана часа? 20:30. Тамън. За Слънчо. Една време, една време за една игра. Он е Стамер, мой да там, мой приятел. Или гледай сега турбот купе. Преди гей. Как се стоправи турбот? Така имам със стол, бе.
Колко? 96. А, аз това го гледах. Двама човека къде влезнах след това, нали? Да, да. Да. То това къде се е развило? Аз казаха във Варна, ама... Да, да, във Варна. Томка, идеш ли? Дали, сега ще видиш един фокус. Много не видим. Ще изпиеш? Не. Хайде на мало мало. Ти ще полегнеш. Надявам, че не. Той тоя фокус сме го виждали, ако искаш да го правиш. Хайде бе. Само е дали? Съм на първо място в рейсерите. Лева лента. А сега да видим кой ще се обърне. То кой съм най-здрави? Е, кой трябва да се обръща до две. Я не съм. Пем с... Дома на... Пирашите на ремаркето и тогава се спаха. Аз съм тук на десно, къде касата ми дава. Добре. Я съм направил. Тук някъде са ми, до региония. Ата не знам за къде е, къде ще е и ти си направо. Направо съм. Е, аз ще му го дава тук това да не къде. Перо на едно. А? То на едно. Да разбрах. Колко километра се вдигал на едно? 114. Аз вчера за 140. 146! Да. Ама съм 30. Е. Е, го колко спини как? Е, влиза в статистиката на... Да. Аз съм направо. Пасацията. Айка ти и горник да идва. Айде стига с кърца, ще ги пари стола. Ама, гледай. Еп. Оп. А ти се обърни сега баш на края. Това не е много за първи път, хво? Няма и да ми е за последно. Колко те, колко метра ти остават? Ти на къде караш, че не мога разберем? Аз съм къде ми каже навигацията. А, викам да... Леко е!
Реко, че го задрава мантинелата. Нещо му нема. Ама, твоето лаги жълто ли е, бе? Не. Що? Кой ще го прави такси? Нека стоя. А! Откъде го знам този пич, че някакви работи си пише тук? Да го закараш от Димитър Град, това да са. Да, е, сега ще го закарам. Само една, отгоре му слагаме една табела. Лево. А, що не спре тук да ти да се изпекае с късна? Ах, това не е, бе. Ето съм постъкател, ма не може. Така варините, цакърът са да. Леле, аз стигнах, бе. Щом да го изтръскам. Леле, и аз стигнах. Леле, я обърках път от чеки, ма. И аз стигнаха, ама обърках. Нещо в ходовете се заплеса. Безразсъдно 3176 км. Какво? Безразходвано гориво 1500 литра. Задоволител 2256 км. А бонус печалба 5, минус 500 хиляди. Какво трябва да ги даваш ли? Не бива ли такива работи? Ще идвате ли до северо-запада? Не знам. Кой ще идва на запад? Не знам. Я съм много... Таяжа. Да паркираш ли? Да. Едно и аз. Добра работа. Ай ем. Как добра работа, бе? Чакай, чакай! Не! Какво става, бе? Аааа, как стана това, бе? Кога напред е? Тихо, айде, тези вътре. Оооо, май гооооод! Чакай, как така стана, човек? Ми аз си разтоварях като пич тука. Нека дойде тука, не знам какво стана. И си полегнах. Паркирах ли? Че, пак ти паркирането. Ми так, виде ли какво с авто направи? Еба си чудото. Де си гаражен? Айде. 100 на 100 всичко. Е дошъл в отбора. А, Тонката тука и той.
Погледни на човек, двигател 100, трансмисия 64, шаси 100, 100, 100, колела 33, браво, ремарке 100. И ба, си чудото. Това напред. Това ми товарът е. Имаш товар? Имам, с отдадах F7. Ама ти извънше ли беше? Да. Език. Това добре и да и бъм, айко да и бъм. Виж, може да ти е там още, не знам. Има го, бе. Има го. Ело не изчезва, къде ти идеш от себе, но къде сега да не изчезва. Там е... майко. За че кара толкова километри. Sound microphone muted. Уважаеми зрители, това беше от мен за сега. Финалното трио накрая беше огън. Да, ще иде за класации, ще видиме. Чао на всички, приятна вечер и утре пак отново. Горе-долу пак по същото време започвам. Горе-долу след 9 часа. Лека! Бай-бай!